Това е естествено продължение на започнал процес, който вървеше с една кореспонденция, която не доведе до искания резултат. И в крайна сметка стигаме до крайната форма и тя е протестът. Такива има насрочени в някакво граждане на страната, като на 20 февруари предстои национален протест на Синдикалната федерация на служителите в МВР. А до тук се стигна всъщност, защото проектът за държавен бюджет за 2022 година нито е социален, нито е справедлив, нито покрива очакванията на обществото, всъщност и на служителите на МВР, тъй като нито са обезпечени реформите, които са предвидени финансово, нито отразява с достатъчен процент на инфлацията, поскъпването на цените, рязкото поскъпване. Това са все процеси, които МВР, СЕФИС МВР не участва. Защо не участвате? Във времето се получи така, че от двете преминавания през служебния кабинет и сега настоящото постоянно правителство, кореспонденцията, която вървеше в двете посоки, беше, меко казано, странна. Доста често беше пренебрегван социалния диалог и не е в степен, в която наистина да ни удовлетворява усилията. Винаги сме твърдели, че МВР има нужда от синдикати и твърдим, че Синдикалната федерация на служителите в МВР има достатъчно експертиза и опит и бихме могли да бъдем един доста необходим партньор на Министерството, за да проведе така чаканите реформи. По две причини искаме увеличение на бюджета на Министерството относно перо персонал, тъй като освен изоставането, което имаме в сектор, т.е. полицейските служители, служителите на МВР като цяло изостават процентно в сектор сигурност вече близо 18 месеца. Има един дисбаланс, който е доста неприятен и демотивиращ за нас като служители. Отделно бюджета, проектът бюджета за бюджет на държавата, не предвижда с нужния процент инфлационен индекс, така да го кажем, и по никакъв начин не се подобрява финансовото състояние на служителите, т.е. потребителската кошница, знаем. Това са неща, които са общо достъпни, ние няма нужда да ги споменаваме.